Здравейте, приятели! Днеска е 29 декември, 15 часа. Навън е минус 5 градуса. Искам да ви покажа как се държи термопомпата въздух-вода LG на отрицателни температури. Вие виждате показателите на електрическия уред за измерване на енергия. Той измерва амперите. В момента е 16,94,5, да го кажем 17 ампера. 17 ампера са около 3,9 кВт часа. Сега да видим какво показва топломера. На топломера отчитаме, че получената топлина с 3,9 кВт часа е 7,8 кВт часа. Температурата, при която се отчетена тази топлинна енергия, е минус 4,4 градуса на външният въздух. Да видим какви са показателите на топлата вода. Подаващата вода е 45 градуса и 47 десети, връщащата вода е 39 градуса и 24 десети. Идеално за отопление с подово отопление или с вентилаторни конвектори, както и за добре оразмерена инсталация с радиатори. Виждаме, че коефициента на преобразуване е 2. Това означава, че при средна цена на електрическата енергия 16 стотинки за киловатт час, цената, която получаваме за топлинна енергия при минус 4,4 градуса външна температура е 8 стотинки за киловатт час. Стана 7,9 киловатт часа. 8 стотинки за киловатт час, това го постигам и с котел на дърва. Така че цената, която се получава за топлинната енергия при минус 4,4 градуса външна температура, е същата, каквато се постига при отопление с дърва. В момента виждате каква е външната температура. Виждате каква е подаваната мощност към отоплителната инсталация. Да видим какви са температурите на подаващата и на връщащата вода. 46 градуса е температурата на подаващата вода. Около 40 градуса е температурата на връщащата вода. В момента консумираният ток е 16,7 ампера, отново около 3,8 кВт консумирана електрическа мощност, което ни показва, че коефициентът на преобразуване при минус 11 градуса е 1,5.